Някой бръдна! 8 часа на ден. Това е средното време, в което мъжете стоят. Офис, кола, диван. Знаеш ли какво правиш на топките си? Топките ти трябва да са на 2 градуса по-хладно от тялото. Затова висят навън. Когато седиш, притискаш топките си към тялото. Температурата се вдига с 2 градуса. Той ни го сваля. И всеки градус убива 40% от спермата ти. Проучване с 1200 мъже показва, тези, които прекарват над 5 часа седнали, имат 37 милиона сперматозоиди. А тези, които имат движение, 52 милиона. 29% разлика само от седене. Искаш ли деца един ден? Спри да печеш топките си. Всеки 30 минути стани. Не е нужно да тичаш, раздвижи се малко. Сега разбра ли моето момче как да не спичаш топордаците си? Да, ама това дига хормон. Не! Първо стани и се раздвижи. Не! После ще вземаш добавката. Проветрявай си топ.